Втора част от отварянето на коледния календар на Cult Beauty. Предният път последно отворихме кутийка номер 8, затова без повече да се бавим, преминаваме направо към кутийка номер 9. Като това е Derm Infusion Plump and Repair Lip Treatment, което е продукт на доктор Денис Грос. Някаква терапия за устни на марка, която само съм чувала до сега, но не съм ползвала нито един от тяхните продукти. В сайтът пише, че е не просто терапия за устни, но и придава този плъмпинг ефект, който абсолютно всички търсим в момента. Така че сигурно ще го пробвам и ще ви кажа по-нататък дали наистина прави това, което казва. Има много интересна опаковка. Ползва се като се натисне ето тук отдолу и прилича все едно използвате спринцовка. Така че е доста в крак с модата в момента. Продължаваме с номер 10. И вътре се крие нещо доста познато. А именно продукт на Патрик Та. Като това е неговият Double Take Cream and Powder Blush. С други думи, един от най-вайрал продуктите му, а именно Rouge Duo. Той е в цвят She Knows Who She Is. Това беше първият продукт, който видях, че ще бъде в календара. И може би беше продуктът, който всъщност ме накара да купя коледния календар. Въпреки, че цветът му изглежда доста тъмен. Гледах много видеа, в които хора го ползват и всъщност не е толкова натрапчив цвят, колкото изглежда всъщност. Ето го и него. Опаковката му е почти същата като тази на бронзанта, който ви показах в миналото ми видео. А ето и как изглежда той отвътре. Както вече знаете, има капаче, защото това е кремообразният продукт, а това е пудрата. Нямам търпение да го пробвам. А ако искате да видите Grim Vizia с него и с бронзантът, който си купих на същата марка, напишете долу в коментарите и много скоро може би ще направя някоя коледна Grim Vizia. Ето тук долу е малката кутийка на номер 11. Вътре има продукт на марката Elemis. Ето го и него. Това е тяхният Pro Collagen Toning Mist. Както вече може би сте си го привели. Това е мист за лице с колаген, като със сигурност отново е мини продукт. Миналата година в коледния календар, който отварях, също имаше техен продукт. Но за съжаление все още не съм стигнала до него да го пробвам, защото беше балсам за измиване на лице. А аз съм пълна с балсами за измиване, затова не ми се отваряше още един. Но пък съм голям фен на мистовете за лице, така че със сигурност това ще го пробвам и то още тази вечер. Тук се крие номер 12 и в него има нещо на марката K18. И то не кой да е продукт, а тяхната възстановяваща без измиване маска за коса. Може би няма човек, който не я е виждал, защото е една от най-известните маски за коса. И това всъщност ми е втора опаковка, защото миналата година ми се падна в коледния календар абсолютно същата, която съм я ползвала точно 2 пъти. Затова и тази дори няма и да я отварям. Не ме разбирайте погрешно, не е защото не ми харесва или не е хубава маската. Просто имам толкова много продукти, които седят и чакат да бъдат пробвани. И някакси не ми е дошло времето да я изпробвам достатъчно дълго време, за да изградя някакво мнение.